да разгледаме конфликта. Той не е един. Тук са преплетени много конфликти. Тук е един гордиев възел. Съм поканял в студиото и професор Иво Христов, предпочитания от вас събеседник в Не се страхувай. Добър вечер. Здравейте. Как ще коментирате реакциите на властта тук, на украинската криза? Аз от известно време, господин Василев, се намирам в съзнателно избрана вътрешна емиграция по отношение на голяма част от случващото се в България на публично ниво. Тъй като това е нещо, което засяга и осквернява базови човешки разбирания за морал, за почтеност, за, ако щете, за човешка гордост и достоинство. Така че, как мога да коментирам? За пореден път правим това, което, за съжаление, е характерно за голяма част от българските елити след 12-та година. Имам сме възможност да го кажем тук във вашето студио. Опит за опортюнизъм и нагаждане с оглед ситуацията. 1912. 1912, да. След славната Първа Балканска война, оттам нататък нещо с този народ, с неговия елит се случи и от най-гордия народ, бих казал, на Балканите, се превърнахме в народ, който се опита да оцелява с цената на всичко. А цената понякога е за сметка на достоинството. Няколко дни преди операцията да бъде обявена, Зеленски съобщи, че се стреми към премахване на анулиране на Букурешкия меморандум. Всъщност показа желание за създаване на собствена ядрена бомба. Украина има технологичните възможности за това. Това ли беше причината за операция? Това ли беше повода? Това се нарича казус бели, повод за война. Едва ли това е била причината? Такъв тип операции се планира дълго време. Това не е спонтанно. Вие във вашия анонс го споменахте, ще го кажа и аз. Имаше няколко подхвърляне от страна на Путин, на които не бе обърнато внимание. Действително, първото, което той каза, че защо не е този свят, ако в него няма Русия, няма място за Русия. След това той беше съобщил и нещо друго, че ние ще отим направо в рая. А те няма да имат даже време да се помолят. Предполагам, че това е било отдадено, едва ли не на някакво такова словесно изхвърляне на руския президент. Но очевидно там има разбиране за това, че Русия е притисната до стената, че тя няма накъде да отстъпа повече. Веднага искам да подчертая, че всъщност ние коментираме конфликта в Украина, но това не е конфликт между Русия и Украина. Това е конфликт между Русия и Съединените щати. Ако погледнем малко по-широко картината, за управляващите среди в Съединените щати е ясно, че времето работи срещу тях. Икономически, технически, военно, статуквото се променя и от прочутия еднополярен свят, който беше обявен с така наречене края на историята, ако си спомните, на Фукуяма през 90-91 година, с едноличен доминион лидер Съединените щати и клиентела световна. Постепенно се очерта жестокия факт, че Китай се еманципира драконолитна и че някъде към 2030 година той вече няма да може да бъде спрян. Икономически, военно и военно-технически. Само искам да информирам вашите зрители, че и в момента Китай има най-големия военноморски флот в света. Той вече надмина Съединените щати. Това все още не означава нищо, все пак тук говорим за качество, за военно майсторство и така нататък, но това е факт. На следващото място очевидно е, че Русия се еманципира и излиза от 30-годишно унизително съществуване. Това, което е Русия, така начинът Руска федерация, като остатъчна Русия от голямата историческа Русия, Руска империя, след това и Съветски съюз. И в този смисъл на трето място е най-опасните, така се каже, светлинки за господстващия елит в Вашингтон е опитът за еманципация на Европа, която беше държана в положение партнер повече от 45 години с благоприятния мотив, че Европа е пазена от съветски експанзионизъм. И затова бяха наложени съответните две организации.
НАТО и съответно Европейски съюз, икономическата и политико-военната. След рухването на Съветския съюз, отказа на Съветския съюз да участва в войната, в студената война, започнаха да се чуват сериозни гласове за някаква геополитическа самостоятелност на Европа, на големите държави в Европа. Най-вече Германия и Франция. Ясно е, че това доведе и до опасни колаборации между водещи европейски държави и техните икономики, пак Германия и Франция, Италия отчасти, с големите ресурси, които предлагаше Русия. И това може да доведе до синтез между руските ресурси и, разбира се, европейската технология, разбирате, германската основно. И това поставя под съмнение господството на Съединените щати в Евразия, най-важният континент на Земята. Поради тази причина това трябваше да бъде прекратено. Според американски анализатори се счита, че в триъгълника, който се очерта Русия, Китай и Съединените щати, Русия е слабото звено и че Русия трябва да бъде елиминирана час по-скоро. А това може да стане с концентричен удар, вътрешен преврат и външен натиск по военния лимес. Затова бяха организирани опитите за нежни революции в Беларус, които не успяха. Затова беше и извършен преврата 2014 година в Киев, тъй като Украина трябва да играе ролята именно на казус бели, повод за война. И в Казахстан беше. В Казахстан, но Украина е изключително опасна като геополитическа територия, защото, както вие сам казахте, тя разполага с военно-технически ресурс, наследен от съветско време, съчетан, разбира се, с добра помощ отвън. Разбира се, и последната черта беше, разбира се, опитите Украина да бъде вкарана в НАТО. Тук трябва да бъде ясно казано, че това означаваше, че ако бъдат разположени модерни военни инсталации в Харков, да речем, където в момента се бъдат военни действия, полетното време от Харков до Москва е под 5 минути. Това означаваше реално, че Русия беше поставена в положение да или сама да си направи публично харакири, или да извърши нещо, което да отдалечи тази опасност. Аз лично смятам, че Съединените щати поставиха Русия в цукцванг. Тоест, каквото да направи да сгреши. Ако тя не реагираше на всичко това, а тя не реагираше или поне не реагираше така, както трябва, може би нямаше ресурса за това, то щяха да се случат събитите, които щяха да се случат. И в крайна сметка Русия, руски режим да бъде сменен и Русия да бъде използвана, което е също по-далечната цел, като стратегическо средство за натиск срещу Китай. Китай да бъде обкръжен от всички страни и да бъде елиминиран всъщност единствения в момента реален, така се каже, кандидат за славата, който може, Китай, който може да елиминира Съединените щати. Това, ако пък Русия реагираше, както стана в случая с войната в Украина, то тогава се изпълнява комплекс от задачи. И най-големите скептици сред евролидерите ще бъдат убедени, че Русия е агресор. Европа ще бъде строена под военна нога. Ще бъдат прекратени всички икономически, политически връзки между Европа, емансипираща се доскоро Европа и Русия. Ще бъде прекратени всички опити за евразийска интеграция. Ще бъде елиминирана възможността, разбира се, Америка да бъде елиминирана от континента. Нещо повече, ще бъдат подложени в буквално в военен режим двете части на Евразия. От една страна това е Европа под формата на НАТО и от друга страна, от другата страна на Евразия, както забелявахте, вече беше създаден военния съюз AUKUS. Англия, Америка, Австралия и Нова Зеландия, насочен директно срещу Китай, към който трябва да привлечем, разбира се, непотопаемия авианосец на щатите Япония и Южна Корея. Доста мощна в икономическо и във военно отношение страна. Така че се очертават двете, така да се каже, двата полеса, между които трябва да бъдат изпечени, образно казано, геополитическите противници на еднополюсния ред. Китай и Русия. Това доведе пък от своя страна до руския ултиматум от 15 декември миналата година, на който много хора не обърнаха и до сега не обръщат и не разбират внимание. Проблемът не е в Украина. Пак казах, тя само казус бели, повод за война. Там беше ясно казано и някои го квалифицираха едва ли не като руско изхвърляне, че Русия иска лимеса, военно-стратегическия лимес на Съединените щати да бъде изнесен към линията от 97-ма година. Тоест да се изпразни НАТО от задържание. Тоест нападателните оръжия да бъдат изнесени на 3000 км, образно казано, от руските центрове за взимане на решение. Икономически, военни и политически.
Това означава пренареждането на сферите на влияние в Европа и оттам и в света. Някой помисли, че това е просто блъф, който Русия използва, за да дига, така да се каже, цената в бъдещи преговори. Очевидно е, че днешното руско ръководство е решило да играе ва-банк. До край. До край. И в този смисъл, вчерашното публична заповед, не случайно, тя беше демонстрирана по телевизията, на Путин към министъра на войната Шойгу и към началника на генералния щаб Герасимов, ясно показва, че те са готови да отидат до края и рязко дигат мизата. Това, което ме безпокои в западния свят, че в огромната си част там има лидери, които, меко казано, не притежават качествата на ситуацията, съответна ситуация. Не разбират. Не разбират. Те нямат психоменталното разбиране. Те са продукт на един всепозволен хедонистичен свят, който на всичкото отгоре е бил досега и безнаказан. Те си позволяваха да наказват в кавички страни като Югославия, като Афганистан и така нататък, тъй като знаеха, че няма да бъдат ударени. Че, грубо казано, противника на среща не е противник. Той не е равен военно-стратегически с тях. За първи път срещу тях има изправена една двойка, която е равна в своята съвкупност – Китай и Русия. И това, което допълнително ме притесни, аз не съм от плашливите, е, че Китай от началото на операцията в Украина е изкарал военно-морския си флот в Тайванския проток. Обикновено се изкарва флота, по-голямата част от флота в открито море, в два случая. Когато се очаква война. Или когато ще участвате вече в бойни действия. Вие самите. Така стане, ако се спомните и с руския флот в Източното Средиземноморие и в Черно море. Така че, искам да кажа на нашите зрители и слушатели, че мизата е много високо дигната, залогът е огромен и ситуацията е зловеща. Тоест, очертават се два варианта. Единият вариант е Съединените щати и западните съюзници да приемат това, което Русия и Китай искат и да се съгласят с този триумвират, наречем, така, който може да бъде съд. А други е катастрофата. Виждате ли някъде среден път? Иска ми се да има такъв. Проблема е, че как беше? His Rhodes, his Salt. Когато Русия отправи ултиматума си към Америка, защото това е ултиматум към Америка, европейските така наречени партньори нямат никакво значение в случая, това е ултиматум, както казва известния израелски аналитик Яков Кедми, ултиматум към самата Русия и нейния елит. Като си каза Аллах, трябва да кажеш и я. Когато толкова високо си дигнала мизата и след това, поради някакви причини, тръгнеш обратно, така да се каже, от тази висока планка, която си дигнала своите изисквания, това ще бъде катастрофално за режима в Москва и катастрофално за Русия с нейните претенции да бъде велика сила. От друга страна, ако пък действително те не направят Запад да изпълни, както вие казахте, ултиматума, това ще бъде началото на неговия край. Това ще означава, че НАТО е книжен тигър и не може да даде никакви гаранции за нищо. Това ще означава, че над хоризонта са се появили не просто претенденти за световната слава, а претенденти с реални военно-технически мускули, които те показват. Поради тази причина ситуацията, бих казал, много отношение драматична и тя е много по-драматична от Карибската криза, за която вие споменахте. Тъй като тогава първо ситуацията е била изчистена във военно-стратегическо отношение. Истината е, че тогава Съединените щати са били многократно по-силни от Съветския съюз в ядрено отношение. Съветския съюз не е разполагал дори със сравним потенциал с този на Съединените щати, поради което Кенеди и генералитет около него са си позволили да отправят ултиматум към Хрущов и съветското военно ръководство, че ако не стеглят ракетите, следва ядрен удар. Не само към Куба, а въобще към Съветския съюз, като такъв. Но пък Съветския съюз е балансира това с огромно конвенционално превъзходство в Европейския театър на военни действия. Сега нещата са точно обратните. Те са асиметрични. И аз не изключвам, а и в руската военно-стратегическа доктрина,
Много хора не обърнаха внимание на това. И ясно беше записано, че Русия ще използва ядрено оръжие дори в конвенционален конфликт, когато са поставени под въпрос нейните стратегически национални интереси и съдбата на държавата. В вашето предаване миналия път казах и нещо, което отново ще повторят. Правото да се използва тактическо ядрено оръжие е смъкнато на по-ниско оперативно ниво, което означава, че може би, не дай си Боже, при определено обстоятелство може да се прибегне до това. Нещата въобще не опират до Украина, както ще прощавате, нашата папагалска преса пише. Тя е толкова далеч и въобще нашите медии са толкова далеч от това, което става, че просто не може да си представим. За умрял или добро или нищо. Да. Но има един интересен елемент. Когато 62-а година американските генерали искат от Кенеди разрешение да започнат подготовката за ядрена атака срещу Съветския съюз. Да. Кенеди ги пита: сигурни ли сте, че нито една атомна бомба няма да падне на американска територия? И генералите казват: не. И тогава Кенеди казва: край на операцията. И започва дипломацията. Сега вероятността Съединените щати да бъдат поразени от руските ядрени ракети многократно по-висок. Защото в технологично отношение Русия отишла безкрайно далече в тази връзка. Няма ли това да накара американците да разберат пред каква опасност са застрашени? Те винаги са били извън всякакви военни действия. Всичко става в Европа, в Тихия океан. Да, точно така. Всъщност събитията тук в Евразия се повтарят с една досадна, така се каже, повторяемост вече 300 години. Първо англичаните, а след това и техните наследници. Американците ги използват по един и същи начин. Винаги разделя и владей, винаги сблъскване на големите геополитически противници, които могат да поставят под въпрос доминитета на Англия, след това и на Съединените щати в световен мащаб. Те се смилат помежду си и след това идва съответно морската сила и убира, така да се каже, плодовете от победата. Така беше и в войните с Наполеон, така беше и с Първата световна война, така беше с Втората световна война в една значителна степен. Тоест, там винаги се схожда от презумцията, че те ще бъдат недосегаеми. За първи път ситуацията не е такава. С анонса от вчера, че стратегическите ядрени триада на Руската федерация е поставена в предпоследната фаза на бойната група, защото следващата е просто изстрелване на ракети, както се досещате. Това ясно показва, че мизата е дигната и че въобще, не дай се Боже, конфликта няма да бъде локализиран в рамките на Европа и на Евразия като цяло. Че той веднага ще стане глобален, а под глобален се разбира, че ще бъдат нанесени ядрени удари срещу потенциални противник от друга страна на океана. Има нещо друго. Аз надявам се, че има здрав разум в американския генералитет, какъвто той го е доказал многократно. Има пряка връзка между бившото руско военно ръководство и американското ръководство в Пентагона по този въпрос, тъй като в противен случай ситуацията действително може да бъде излезе от контрол, а ядрена война, въпреки приказките, че тя може да бъде локализирана, поетапна и така нататък, много бързо може да ескалира. Почна ли размяната на ударите, това означава край. Даже руснаците обявиха, че откъдето и да дойде удар срещу тях, ядрен удар, първите, които ще бъдат поразени, ще са Съединените щати. Да, Путин се изрази ефемистично тогава, ако се спомняте, каза от центровете за взимане на решения. Но то е ясно кой е център за взимане на решения. Той е един. Добре, тук как е обстановката? Как оценяват тук обстановката? Имаше едно проучване на сайта Епицентър, според което 27 на 100 са против руската операция в Украина и останалата част, 73 на 100, подкрепят. Смятате ли, че това отразява настроението в българското общество? Българското общество е русофилско. Това е огромен проблем за българските елити, които винаги са били прозападни. Тази разчекнатост е визирана още от цар Борис, който спомнявате, който в прочитата му сентенция, че единственият българофил бил царя. Да. Така че, но ситуацията в страната е изключително напрегната в това отношение.
ние се намираме в военен и политически и икономически блок, който е насочен срещу Русия. От друга страна, голяма част от населението е русофилско или пък поне благоприятно настроено към Русия, поради културни, исторически и всякакви други причини. Не бих казал също за нас, защото на част от младото поколение е родено след 90-та година обаче. То в най-добрия случай е индиферентно. За добро или за лошо, една част от това поколение вече ни управлява. И резултатите ги виждаме. И то в драматично за отечеството времена. Без колебание ще го кажа. Това са хора, които нямат никаква представа за спецификата, за драматизма, за дълбочината на проблемите, за историческите аспекти на проблемите. Това беше ясно демонстрирано и показано с Македония. Те нямат чувствителност за тази материя. Нещо повече те я презират. Смятат, че това е как беше, отживелица от буржуазното минало. Се казваше едно време при социализма. От друга страна, аз лично смятам, и голяма част от българското население и от здравомислещия се пак български елит, че България няма място в този конфликт. Ние трябва ясно да кажем, че въпреки нашите ангажименти, ние нямаме място в този конфликт. Същия този цар Борис едно време, когато камерата гласувала единодушно да обявим война на Англия и на Америка, с бурни ръкоплескания, както пише стенографския протокол, тъй като аз съм се занимавал по едно време с това. После царя привикал архитект Селов и казал: Селов, можете поне да не ръкопляскате. Това трябваше да бъде казано ясно на тия, които след това бомбардираха София. Та трябваше след това да се възстановява този град. Така че ситуацията в момента е много по-опасна, поради простата причина, че разстоянието от Одеса до Варна е под 300 км по права линия. Ние се намираме директно, не е някъде далече, ние се намираме директно в периферията на конфликта и всякакви опити да бъдем засмукани в него са крайно антинационални, бих казал. Нямаме място там. Това го каза Стефан Янев съвсем ясно в писмото си. Да. И да се надяваме, разбира се, че все повече българи ще го разберат това нещо и ще подкрепят тази позиция, защото тя съвсем не означава, че ние сме против НАТО или излизаме от НАТО. Не, това е просто българския национален интерес. Но има още един въпрос. Киев и другите основни градове в Украина са почти обкръжени от руснаците. Да. В същото време нататък се изпращат огромни количества оръжия и муниции, военни материали. Ако утре стане нещо, например, разбра се, че не беше потвърдено, че опозиционният лидер Медведчук е изчезнал от домашния си арест. Няма го. Не се знае къде е. Може би е някъде и утре да образува някакво временно друго правителство. В Харков, например. Например, в Харков. Да. И тогава какво ще стане? Какво ще стане с тия оръжия, които сега се пращат? Ако режима се смени, той може да се смени след половин час. Първото нещо, което трябва да кажем ясно е, че ние не разполагаме с обективна информация за това какво се случва в Украина на базата на военните действия. Аз имам някаква информация, но доколкото тя може да бъде почерпена през ресурсите на интернет, не мога да твърдя, че тя е достоверна. Просто опитам да сравнявам много различни източници. Второ, на война първото нещо е дезинформацията, както знаете. Т.е. смисъл да вярвате на която и да отстраните, сляпо означава, че просто вие не сте за тая работа. Трето, ясно, до сега поне, от логиката на военните действия, което се очертава, е, че руската операция се осъществява в, така се каже, в традициите на Блицкрига, т.е. никакво спиране и превземане на укрепени пунктове, а тяхното подминаване с цел излизане на оперативен простор. Четвърто, ясно е, че по всяка вероятност огромната групировка на украинската армия, която се намира в Донбас, където е концентрирана голямата част, по-голямата част от украинската армия, вероятно е попаднала в стратегически котел. Пето, ясно е за сега, че поради ред причини руските войски не влизат в Киев, макар че той е полуобкръжен. Ясно е защо, за да не се влиза в градски боеве с всички имиджови последици. На следващо място, ясно е, че Западна Украина, т.е. Галичина, четирите области, Лвовска, Ужгородска, Тернополска,
и до някъде Ивано-Франковска, макар че Ивано-Франковска летището беше бомбардирано, за сега съзнателно биват, така да се каже, оставени настрани от зоната на активните бойни действия, макар че не се знае как ще реагира в един определен момент, ако има външна намеса, за което вие говорихте, Беларус. Вчера, примерно, от Беларус са изстреляни няколко ракети Искандер, да речем, по летището в Житомир. Ясно е, че Беларус започва да навлиза в активната фаза на тази операция. Това означава, че ако има концентрация на ресурси, за което вие говорихте, военно-технически, те ще бъдат насочени евентуално към Западна Украина, където вероятно някой си мисли, че може да направи западно-украинско правителство, което да бъде отговор на руско такова в Харков. Мисля, че логиката на войната показва ясно, че ако се тръгне към такава операция, тогава означава, че военните действия ще се разпространят включително и до полската граница. До Полша. Точно така. Това отношение има логика на желанията и логика на възможностите, и логика на фактическото състояние. И логиката на военните операции изключва политическата логика в това отношение. Така че това, което на мен ми се струва на този етап, пак казвам разумно, от наша страна е, ние по никакъв начин даже да не се доближаваме до този конфликт. Това е българския национален интерес. Да видим доколко ние и правителството и властта ще спази българския национален интерес. Много точно формулиран и както сега в този разговор, така и преди това от генерал Янев, и той е български национален интерес, който мисля, че всички разбираме. И само искам да добавя нещо накрая, чисто лично. Поради чисто биографични причини, аз първо съм роден в Киев. И второ, за мен случващо се в момента, там е огромна трагедия. Защото руснаците и украинците, които за мен са един народ, в момента са в една братоубийствена война. Никой не може да бъде щастлив от това. Колкото по-бързо свърши това, толкова по-добре за славянството и за всички нас.